Здравейте отново, скъпи приятели! Как сте? Намираме се отново на това прекрасно място с тази удивителна гледка. Точно до мистичния оброк, който снимахме наскоро, около който се говори, че танцуват самодиви, има разни странни светлини и се чуват звуци. Та ние отново сме при него, но този път няма да разглеждаме него, а ще разглеждаме нещо друго, което също толкова интересно и се намира също сравнително близо до този оброк. Само че в тази посока става дума за някакви хора, учелници, които са живеели тук. Представете си, в тази гора няма нищо, пустош. Те са живеели тук на няколко километра от оброка нагоре и дори са си направили гробове, в които да бъдат погребани, но гробовете са празни, а хората просто са изчезнали. Поне така се говори. Никой не знае къде са тия хора, може да са си живи, може да са починали, да са погребани на друго място, но се говори, че ловци и разни туристи, които се качват тук, са виждали странни неща, които се случват при тази къщичка. Тя била някаква много малка схлупена къщурка и тръгнали си хората абсолютно спонтанно. По масата стояли паници, лъжици, вилици и шишета с вода и всичко, цялата покъщнина. Все едно, че вратата била отворена, все едно, че внезапно им се наложило да тръгнат. Сега ние с вас ще отидем, ще се опитаме да я намерим, ако още все още има тази къща, защото са минали много години от тогава, и ще я изследваме, ще я разгледаме. Тя е някаква малка, може би едностайна или двустайна къщичка, схлупена, която още ще видим дали изобщо е съществува, може да са я разбили, да са я ограбили, дори да са взели примерно керамиди, тухли, всичко, не знам изобщо от какво е била построена. Сега ще се качиме там нагоре до къщичката и ако все още съществува, ще я разгледаме, ще я снимаме, ще изследваме. Надявам се видеото да ви бъде интересно. И разбира се, ако гледате това видео, значи тази къща не е чак толкова паранормална, извънземна и не знам си какво се случва там. И аз съм оцелял и съм качил видеото. И само преди това още нещо, когато ходите на такива места, никога не трябва да сте сами, както съм аз в момента, и винаги трябва да си носите фенерчета, нож, неща, с които да оцелеете, вода, и трябва да кажете на ваши близки къде се намирате. И телефона трябва да ви е със заредена батерия. Айде! Да тръгваме в посока гърба на този свещен, изключително стар хилядолетен оброк, около който виждате не расте трева, което ви показах и във видеото, когато снимах оброка. Ако имате интерес, гледайте го, вижте, тук просто тревата не расте. Ето, един метър трева, никаква трева. Много малко хора го знаят, никой не се качва, никой не смее да се качи. Изобщо тук са само възрастни хора, изобщо няма как да се качиш тук и да окосиш тази трева и никой да не разбере, да не те види и да няма следи. Просто вижте, все едно изгорява. Има някаква пепел, така сива, все едно, че тук се пали и тази гора, тази трева гори, обаче гората около тревата не гори, така че не е и запалена. Много странно. Виждате, просто оттъпкано, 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 просто не расте трева. И ние тръгваме от гърба на оброка нагоре. Да открием тази изоставена къща, с този изоставен двоен гроб и така нататък, ако изобщо съществуват все още. Ще походим няколко километра и живи и здрави може и да стигнем до там. Тук вижте какви дупки има. Така не мога да прецените, има тази дупка около метър и нещо. Не може да се види. Това най-вероятно са и маняри, които си обикалят тук с метал търсачите. Разбрали се за този хилядолетен оброк и се опитва да намерят някакви съкровища тук. Изкачвам си, приятели, вървя си и вижте каква прекрасна гледка се открива пред мен. Въздухът е изключително чист. Много е готино. Видях някакво диво животно, но просто не можах да разпозная какво е. Надявам се, че е диво животно всъщност, а не нещо свързано с тези легенди, които се носят за това място. Но майната му, каквото и да е, важното е видеото да ви бъде интересно. Продължаваме да се изкачваме нагоре. Тук, приятели, виждам
едни много готини шипки. Вижте ги. Червенечки, с бодлички, диви, хубави горски шипки. Как изпъкват на фона на сухата трева. Супер яко. Продължаваме. Погледнете колко е готино тук, приятели. Представете си тези хора, които са живели тук, на какви гледки са се наслаждавали, какво са виждали на няколко километра от оброка. Всъщност, вече изминах доста голямо разстояние, но не намирам нито гроба, нито къщата, нито останки от тази къща, което е много странно. Има и такава вероятност да е напълно разрушена, хората да са взели материал от къщата, за да го използват. Но какво е станало с този двоен гроб, който си стои разкопан и е циментиран като корито, като басейн, просто от цимент е направен. Човека си е направил гроб с ограда, двоен, с снимки за него и за още някой. И този гроб трябва да е тук някъде, както и постройката, но ги няма. Ще погледаме още малко наоколо и се надявам да ги открием. Погледнете, не знам дали се вижда на това видео, тази могила. Казва, че на такива места, когато откриете някаква такава могила с правилна форма, обикновено под нея има нещо. Гробница най-често. Вижте, не знам дали се вижда. Чакайте да се опитам да слезна от другата страна. То тук всичко е като камуфлаж и се слива, но това си е могила. Ако някой и маняра минал от тук с метал търсача, със сигурност ще разкопаят да видят какво има. Вижте на какво място е стратегическо, с някаква гледка. Като нищо може да има някой човек, който почива под тази могила. Но целта на нашето видео е друга и ние продължаваме да търсиме тази къща, така внезапно изоставена, както и двойния гроб. Дано да ги намерим, ако не, просто ще съм се разходил и ще съм се насладил на някаква страхотна гледка и вие също заедно с мен ще сте успели да видите това място, на което едва ли бихте дошли. Супер яко! Вижте България колко красива, направо като по филмите. Пълна лудница. Погледнете, приятели, каква красота, спокойствие, горичка. Само аз и сигурно някакви диви животни. Толкова е спокойно и приятно. Обаче, моят часовник Garmin ми казва, че вече съм минал доста километри в опит да открия това, което търсим. И го няма. Има и такава вероятност гроба примерно да е запълнен, унищожен и тази къща примерно да е разрушена абсолютно напълно. Опитвам се да намеря мястото, но виждате, около мен има само гора. Ето, приятели, тук може да видите още една могила, около която са се въртяли явно с металотърсачите и манярите и са копали малко. Ето, но не са открили нищо. Това може да е дило животно, но при положение, че е могила, те обикновено знаят, че в такива могили намират разни злата, разни гробници. Особено на такива свещени места като това. И си ровят. В крайна сметка, приятели, открих двойния гроб, който е обраснал изключително много. Ето го. Дупката си е доста дълбока. Природата се опитала да я покрие, но се личат ясно очертанията на един голям двоен гроб и когато напипах с ръка се усеща
цимента. От едната от страните се говори, че дори имало място, което е направено, за да се поставят снимки на хората, които ще са вътре. Почти се бях отказал, когато просто щях да пропадна в него. И между другото, ако си носех нещо, с което да се поразчисти, можеше да се личи по-ясно. На вас всичко сигурно ви се слива. Едва ли успявате да го различите, за съжаление. Но къщичката, която е била някъде тук, изобщо не съществува вече. Тя явно е разрушена и основите й са обраснали с същата растителност. Просто ако знаех, че ще е чак толкова зле, щях да взема нещо, с което да разчистя, за да мога да ви го покажа. Но това си е двоен гроб. Вижте на какво место е направен. Човек е искал тук заедно с още някой да намери вечния си покой. Вижте, ако се опитам да сляза до някъде в него, ето, вече съм на около метър дълбочина. Просто се е запълнил с суха трева, пръст, шума и така нататък с времето. Но това е гроба. Никой не почива в него. Едва ли някой друг идиот като мен е стъпвал вътре в този гроб. Погледнете, приятели, каква красота, каква гледка. Направо е такъв кеф да се качиш тук. А, настъпих. Гледайки тази гледка, приятели, ми се стори, че настъпих нещо. И погледнете какво си намерих. Значи не съм се качил на празно. Надявам се да ми донесе късмет. Някакъв суперстар чан. Само че ако съдим по тази тел, с която е вързан, тя тази тел не мога да е много стара. Въпреки че е така медна, но тя щеше да изгнила, ако стоеше тук от много отдавна. Но самия чан ми изглежда изключително стар. И това ще бъде един трофей, който ще си запазя за спомен. Виждате, има някакъв знак на него. Не знам, това знака на някой човек, пастир ли е, на стадото му ли е, какво ли означава. Това най-вероятно е висяло на врата на някое животно. Вижте как се чува. Чуйте този звук на фона на тази гледка. Е, бати красотата. Много е тежък, бе. Това на какво животно ще го сложи? То ще му тежи това. Предполагам, че е на нещо, на кон, на крава. Не знам това, ако е на кози, на овце, това ще им тежи според мен, не знам. Много е тежък. Е, гати късмет. Ако се огледам тук, няма да намеря още нещо. Супер! Въпреки че не открихме тази мистична къща, се надявам, че видеото ви е допаднало. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми. До скоро!